Здрав на всички други въобще на епизода. Днес ще играме Super Staker 2 со Аблизативи. и ова игра е направена от Газ. газ. Айде, можеш да играем. Айде, ние пробваме. Я ще играм първият левел. Пушти. Нема шанс я да фейлна. Мора да победа. Айде, издържуват, не пайче. Айде, yes. Айде сега е аблизативи наред. Аз ще победам. Що правиш ти? Тука. Си гледа какъв начин имаш. Тука. Не го знаеш какъв начин. Ще ти падне. И тук. Не падна. Това е добре. Аз съм наред. Easy stack е това. Че ми трябва тук да не мърдаш. Няма да мърдаш. Тук няма да мърдаш. Ти тука. Тука и тука. Оле, скубас. Да. Айде. Четвърта стаза. Ей. Science. Лест. Мислям дека знам овака. Ау. Това е лесно. И вак. Пета стаза. Hello, мистер. Биг. Що е биг? Ау, голем. Тука и тука. И сега вот тука. И пора е тука, къде си става. Леле, како фейлна. Леле, сако издръжи. Айде. Курчи издръжи. Ти издръжи. Айде. Не издържа. Айде. Сега ще направим обал. Вот тука. Неко трябва вака да иде до там. Да дойде по-лесно. Тука. Изгледа. Сега, тука ще изпълня. Тук ще ставам. И там. Тук ще ставам. Не. Тук. Тук ще ставам. И пак тук и после бум. Не, тук ще ставам. И Не. тук и сега е тук. Как ти те? Че издържа, сигурно? Да, издържа. То мистер Биг каков е? Джой Клоза. Айде. Just slipping away. Айде. Що направи? И сега. Ти падна. От поново. Try again. Try again. Або го забравя. Таму. Стай! Так. Сега на тази страна. Там. 2, 3. И тук е една, и тук е една. Стай. Не. Добре, така, били дечки и се гледаме в следната епизода. Имате един голем поздрав!